Здравейте, здравейте, здравейте! Как се чувствате днес? Добре дошли в студиото на... Браво, справяте се чудесно. Ей, как хубаво може да ме надвикате, обаче един човек никога никой няма да може да надвика. Моля аплодисменти за маестро и хибаната! Звезда от Холивуд, преяжда със захуд и симпатично луд, силен в физическия труд, застрелян в този филм, заклан в онзи филм, дърво в наш сериал, водещия е в шара кал, три от четири, свитък и стекли, шампионата ни, следващия моля ще си ти. Така и не знам какво значи това. А, папагал, кълве, някакви две животинки ли, не мога да разбера. Показваме по странен начин това означава... пръст на хиваната ти... ли. Не, не, не. А. Показваме тебе всички. Тебе. Тебе. Пореже ти си звездата. Защото никой не сочи към мен. Ей, ей. Това, добре. А, имам си страхотна асистентка. Силвия, Силвия. Откъде си? От София. Стига, бе. Давали сте по телевизията преди? Не. Това ти е за първи път? Да. Севте, както му викат. Да. Моля, поизмете, ела, ела, насам, че не се виждаш. Я, е, стъпи е тука. И какво? Севте, казаш, трепери ти ръчичката. Да. Значи мога сега много да си говоря с тебе, за да те пресема още повече. Не, не, не. Стига, разкажи нещо за себе си. Осъждана, знам за грабежи, това съм чула само. Не, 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 не. Е, какво друго? Омъжена с две деца. О, скука. Скука, нали? И три незаконни. И двете ли са от същия баща? Да. Той знае ли, че не са? Добре, няма да те преснявам повече. Силвия, моля, посмети за Силвия. Силвия, ти ще си моят асистент. Били отворила супника, да видим какво се крие тук. Слез, ако искаш, слез сега. Ако искаш да не се прибиш, аз ти помагам. Три, четири. Уха! Благодаря ти. Може да го занесеш там отзад и след това да се паркираш при състезателите. При да продължим, нашия нотариус Димитров трябва да даде два пръста, че всичко наред. Два пръста, всичко наред. Ние сме готови да започнем. Първият, моля! Здрасти! Заповядай! Как си? Добре. Чай, че ми падна микрофончето, като те видях, Цветомире. Цветомире, с какво занимаваш? Работа в транспортна фирма. Шофьор? Не, в администрация. Какъв? Администрация? Не. Така, дали сметиш 270 литра дизел? Почти. Изразходвал си 70, къде са останалите 140? Почти. И те се объркват. Не, не, аз съм си от 200. Аз съм си от 200. Да, да, 200. Всичко е наред, значи. Как ти викат на галено? Цецо. Цецо. Ще викам Цвети, за да ти е по-объркано. Твоята категория е Мишлета. Мили Мишлета, сте добре. Аз ви целувам, Иван, много танцувам. Никога не мога да науча този текст, между другото. Мишлета, това е твоята първа категория. Пожелавам ти успех и така ето първият ти въпрос. Според моряшките наблюдения, плъховете напускат потъващия кораб първи или последни? Първи. Така е, екибаната винаги първи си тръгва, като стане позад. Втори въпрос. Кой мирише повече? Женската мишка или мъжката мишка? Мъжката мишка. Мъжката мишка, верно отговор. Трети въпрос. Защо плъховете дъвчат не само храната си, а и кабели, мебели и други неядивни неща? За по-добро храносмилане или за да си изпиляват зъбите? За да си изпиляват зъбите. Абе, Цецо, Цецо, три верни отговора, теглиш свитък, спираш сведата отдолу и да видим какво, какъв е първият свитък за тази вечер. Че ма етап, извинявай. Следващия моля! Много лошо, много лошо. Това се каза кръг. Благодаря ти. Можеш пак да се запишеш за участие, нали знаеш? Бъди здрав. Следващия моля! Добър. Това беше гадно. Рая, заповядай. Абе, Рая, много малка ръчичка имаш и се здрави същичко горе. Е така, с половин процент. Така, здравей. И аз сега какво, фанах ли или няма фанах? Рая, какво правиш? Какво занимаваш? Ами, продавач-консултант съм. Къде продаваш? В Перник. В Перник? Да. Идва ли Луиза Григорова да пазарува при тебе? Ами, не съм я виждала. А, Евелин Костова?
Не, не съм я виждала. Е, ти е модерен магазин, явно. Явно. За плочки ли е? Не. Защото Цецо, нашия Цецо, секси Цецо си пазарува плочки в Перник. Не, не. За техника и мебели е. Аз съм си направил цел шкаф. Как се? Рая, имаш ли си гадже? Ами да. Сериозно? Да. Хайде да почваме да играме тогава. Гледа ли те сега? Да. Притесняваш ли си, че ще изложиш пред всички? Не знам. Специално за тебе пристига нашия ужасен пришелец. О, не. Ужас. Абей. Извънземен. Знам, че си грозен. Ужасно грозен. Но това няма да промени нещата. Ти много хубаво вървиш. Ние сме сред вас. Кои сте вие? Кой съм аз? За какво се борите? Кой е картицата? Кой е спрятока? Извънземно. Казах преди малко, знам, че си супер грозен, но това не оправя нещата, а ги влошава. Замълчи, тъпи ми землянино. Бях в Египет. Там дядо ми е мъкнал камъни с шесте си ръце и е построил Хеопсовата пирамида. Значи, много готино си изкарал в Египет? Не съвсем. Застигна ме проклетието на фараоните. Така ли, какво е то? Да си в пустинята и да нямаш туалетна хартия. Това е проклятието на фараоните. Но нека да не навлизам в подробности. Ето, така е. И пръста ми е нацапан. О, не! Нека да си задам въпроса. Задай си го сам и не ни докосвай, тъпи му извънземно. Кой орган египтяните оставили в мумиите? Белите дробове, сърцето или мозъка? Мозъка. Много е тъп този землянин. Само не мога да разбера нещо. Първо, как мога да остат мозък? И защо да остат мозъка? Сърцето! Сърцето! Египтяните вярвали, че починалият първо е трябвало да се яви пред Озирис, царят на долния свят, където сърцето на мъртвия се поставяло на великата везна и се мерило спрямо перце, символ на праведната истина. Ако сърцето на починалия било по-тежко от перцето, мъртвият можел да отиде в рая. В противен случай, неговата душа била прокълната да се скита по света за вечни времена. И така, това знаеш какво значи? Че си тръгваш. Тръгваш си към къщи! Беше ми приятно! Чао, бъди здрава! Всичко най-хубаво! Следващия, моля! Здрасти, Боян, заповядай! Как си, Боян? Добре. С какво занимаваш? Работя в град Ямбо, в най-добрата строителна фирма. Ей, ма там има ли строежи още? О, да. Има ли хора? Колко хора живеят в Ямбо в момента? Около 30 хиляди. А колко бяха преди? 100. Ужас! Ужас! А всъщност, Ямбо, това е града! Бояне, пожелавам ти успех, нямаме шампион. Да чуем твоята първа категория. Обратно в 90-те години. Това е твоята сила в 90-те години. Първи въпрос. Защо неяше нерви Милена в песента си от 91-та година? Заради глобализацията или заради немотията? Заради немотията. Верен отговор. Какво представлява играчката Тамагочи, от която има продадени над 76 милиона бройки в цял свят? Кукла или виртуален любимец? Виртуален любимец. Верен отговор! Играчката губи популярност, тъй като умира, ако половин ден не се полагат грижи за нея. Много училища я забранява, защото разсейва учениците. Трети въпрос и теглиш свитък, ако говориш правилно. Как се казваше известният полтергайст, който се появи в Пловдив и сътворяваше хиляди пакости? Неси или Кики? Мисля, че е Кики. Мислиш правилно. Верен отговор, теглиш свитък! Видим какво има тука. Знаеш какво става сега? Какво става, бе? Следват рекламите по Диви 7. Изберете си туалетна хартия. След рекламите, Боян е тук от град Ямбол. Отговори си много мъжки на три въпроса и сега изтегли свитък. 500 лева!
500, кой ти ги дава? Искаш да станеш шампион с 500 лева и да седнеш на стол на шампиона, не, или продължаваш да играеш? Продължава да играе. Добре, добро. Сега ще ти се случи нещо много хубаво. Късметлия си ти, Бояне, защото идва Славена! Как си, Славенче? Добре, Баше, ти как си? Много си красива, свързана коса. Благодаря ти много. Нещо са ме налегнали някакви такива мисли. Какви? Някакви черни такива си мисли, че ако не дай си Боже нещо стане и примерно ми се разсърди качето ми. Така? И съм много крива, примерно, и отида в някакво заведение. Да. Някакъв бар. Да. И примерно много бих искала някой да ми обърне внимание, като Боян, примерно. Здравей. Виж как се приличаме, ти имаш черно и жълто и аз имам черно и жълто. Ама аз нямам сини очи. Ама харесвам твоите сини очи. Да, отплеснах се. И примерно, ако трябва да ме заговориш, ме виж, че съм много тъжна в бара. И ще дойдеш ли да ме заговориш? Може да си помисля. Да, ама как ви ме заговориш? Кажи да е. Ама как се случиш, видиш? Ама ще моля те, стига, изпоти го човека, стана ми жал, не дей. Какво опити? Ама не, ти като дадеш коша, ще има ли чадърче? Може и кошничка да имам. От тук нататък става се по-сериозно, спрете вече това. Затова, знаете ли какво ще направим? Ще си го да се върнем в бара. Да. Ще ви пуснем една музика, да потанцувате малко това. Ама да се раздадете! Айде! Ооо! Айде, не се замешлявайте, се върнем към играта. Това беше така, това може би това е най-хубото нещо, което се случи до това момент, от 500 лева, това пари ли са, не са пари. Добре, започваме. Разходка в рая. Тази разходка с Славена е като разходка в рая. Твоята цел е да не се разсейваш от нея. Тя ще си говори, ще ти ломоти, ще ти пуска топъл въздух в ушето. Но Боян, ти си в най-силната строителна фирма, не се подаваш на инсинуация. Първи въпрос. Как мъжката райска птица впечатлява гаджетата си? Ще имам ли сламка, такава цветна шар? С бой с конкурентите или с красиво оперение? С красиво оперение. Верен отговор! Аз не обичам. Но ще ми късмет. Втори въпрос. Може има точки. Ти ме разсейваш мене повече от него. Според проучването за просперитет на Legatum институт, коя е най-щастливата държава за 2013 година? Слагаш ги на бара. Италия или Норвегия? Норвегия. Верен отговор! Знаеш как се взимат без ръце? Да. Как? Я ми покажи. Трети въпрос. Молете ми. Какво предлагат бермудските острови на своите жители? Легална дрога или данъчен рай? Ето ги така слагаш сол. И после попреш. Аз го облизвам ти. Какво попреш? Не чух отговори. Ти ще ме обърка. Обърка ме на цяло. Какво предлагат бермудските острови на своите жители? Легална дрога или данъчен рай? И като си облизаш солта и си смучаш лимончето... Данъчен рай. И си... Верен отговор! Три верен отговора, Бояне! Тегнеш свитък! Ти си абсолютна машина. Чест ти кажа, аз това не мога да издържа. Бояне, да видим какъв ти е свитъка. Бояне, нали знаеш, ако не ти харесва този свитък, имаш право на втори, защото да издържа да не се подадеш на 1000 лева на Славена. Ще дръпнем втори. Ще дръпнем втори. Завъртаме. Славенче, я да ми сега какъв ти е късмета с Славена. Дръпна добре. 5000 лева! Благодаря ти, беше ми много приятно да те видя. И така, 5500 лева, Бояне! Местим ли се на стола на шампиона или продължаваме да играем? Продължаваме да играем, да видим следващата категория. Бърт Чеди. Първи въпрос.
Джони Деп основателно се гордее с факта, че е 20-ти братовчет на Ангела Меркел или Елизабет II. На Елизабет II. Общият им прародител е Едуард III, почитан като един от най-великите крале в английската история. Верен отговор! С каква отговорна задача е натоварен братчедът на Сергей Станишев, Тодор Станишев, през 2002 година? Да вози папата или да охранява американския президент? Да охранява американския президент. Не е вярно, да вози папата. Тодор Станишев, който по това време е главен инструктор на шофьорите в НСО, отива в Ватикана, за да разучи и докара уникална кола на папа Йоан Павел II в София. Пап мобилът се движи с не повече от 5 км в час, което разневило папата и той пожелал шофьорът му да даде малко газ. Айде да даде газ, айде, Станишев. И така, следващ въпрос. Кой учен се жени за своя братовчетка? Алберт Айнштайн или Нилс Бор? Айнштайн. Верен отговор. Последен въпрос. В сериала Напълно непознати, Лари беше принуден да приюти братовчет си Балки, който изненадващо решава да напусне дома си в Гърция или във Франция? Във Франция. Е, Гърция, Бояне, толкова беше приятно. Е, благодаря ти, поздрави на Ямбол, бъди здрав. Следващия, моля. Здрасти, Краси, заповядай. Нека да познаем. IT специалист? Не. Продавач на домати? Не. Крадец на автомобили? Не. Обирджия, ама такъв тираджиите обира. Не. Не. Жигуло. Почти. Почти, ясно. Имаш ли жена? Да. Да. Тя ще бъде много разстроена, защото специално за тебе в момента пристига... Happy birthday to you. Мерилин! Рекалата Мерилин! Happy birthday, Mr. President. Happy birthday to you. Здравейте, good Marilyn. Good day, Bashar. How are you, Marilyn? Oh, I'm very good. Oh, very good. I'm look pretty. Имам чувство, че ставаш все по-хубава с всяка наша среща, наистина. Bashar, това ми жегна право под сърцето. Жегна те под сърцето, казвам. Ако не беше Роско... Жуто, с Роско пак се вкарахме в приключение вчера. Така ли? Къде? Да. Какви си ги надрубила? Я разкажи. Мане, сега ще ти разкажа. Вчера ме заведе на една много романтична, на много романтичен пикник. Страшно уединение. Само аз, той и 16 бодигарда. И както си седяхме, птички, хапвахме си лютиничка с хлябче с лютиничка. Такъв е Роско. И изведнъж го захапа кърлеж. Уединението споря до там. Викнаха ГМО, ГДБОП, НЕСЕ БОП, СВИНСКО С БОП. Каквото се сетиш, всичко се изсипа. Направо, направо беше страшно. Започнаха разпит на кърлежа. Бой, той отказва да отговаря. Бой, не дава обяснения. Направо беше страшно драматичен ден. Увлекателна история. Предполагам, че и въпросът, само на теб мога ти случи, предполагам, че и въпросът е свързан с тази история. Ама разбира се. За какво да е свързан с друго моя въпрос? Нали рождените? Животът на една от най-обичаните съвременни актриси е увековечен в 32-страничен комикс. Знаете ли коя е тази актриса? Джулия Робъртс, Анджелина Джоли или Натали Портман? Анджелина Джоли. Да, правилен отговор, Красимире. Вау, комиксът бе пуснат в продажба през 2011-та. Опра Уинфри и американски държавен секретар Хилари Клинтон също са героини в подобна комикс поредица. Мерилин, благодаря ти, Мерилин. Беше ми много приятно. Това се казва Селин Куршун Базайка, разбираш ли? Благодаря ти, чао. И така, Ферен Лодо, Краси, Теми Швитък. Все още нямаме шампион на стола на шампиона. 2000 лева! Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш да играеш? Продължаваш да играеш. Добре, да видим следващата категория. На 100%. Това е твоята категория. Първи въпрос. Колко процента злато се съдържа в 18-каратовата сплав? 100 или 75%? 75. Верен отговор. В коя страна
Ким Чен Ун спечели изборите с 100% от гласовете? Северна Корея или Тайланд? Северна Корея. Така е. Избирателната активност също е 100%. Трети въпрос. От какво се правят класическите китеници? 100% лен или 100% вълна? 100% вълна. Колко ти е лесно на тебе? Чай само да правя този свитък. Верен отговор! Теглиш свитък. Да видим какво се крие тука. 3000 лева! 5000 лева. Местиш ли се на стола на шампиона или продължаваш? Продължавам. Ей, упорите, упорит. Какво ще кажеш? О, специално за те пристигат нашите прабългари Хан Корнишон, Хан Ихабян и Хан Цецун. Аз ако бях на това място, сега ще я да избягам, защото малко са... Не се знае. Добре, добре, сега само ви питам. Извинявайте. Хан Цецун. Защо си тъжен, бе, Хан Цецун? Е, как бе, Хан Абаш? Не виждаш ли? Не. Е, как не виждаш? Конят му умря, Хан Абаш. Е, спокойно да си купиш друг кон в някой магазин за играчки. Не се шегуй с това, Хан Абаш. Да не те застигни проклятието на фараоните. Така. Айде, давай направо към въпросите. Преди... Живее България, това е твоята категория. Първи въпрос. Кой българин, измежду много други неща, е останал в историята с отстъпването на ръководен пост в името на друг, когато смятал за по-достоен? Асен Златаров или Панайот Волов? Асен Златаров. Спри! Грешка! Хайде, що не понаги! Грешка, грешка. Моля ви, момчета, не го убивайте сега по-късно. Втори въпрос. Нямаш право повече на грешка. От какъв материал се е правила стандартната прабългарска юрта? От плъст или от лен? Плъст. Плъст е сплъстена вълна, най-вече овча. Българ, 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 верен отговор. Според преданието, кой войвода е убит със сребърен куршум, защото враговете му вярвали, че нормален куршум не го лови? Делю Хайдутин или Индже войвода? Индже войвода. Грешка, грешка! Да, не, просто ще си тръгне. Тръгва си, благодаря, момчета. Тръгвайте си и вие, надухте ми главата. Краси, беше ми приятно. Втора грешка, пращаме те вкъщи. Чао! Чао, чао, чао! Следващия, моля! Здрасти, Георги! Георги, откъде е този тен, Георги? Бях на море. На море? Къде беше на море, бе, Георги? Боровец. Това вече ли? Зимата стана лято и... Кара ски? Да. Е, че готино. С кого занимаваш? Скилчител съм. Скилчител? Да. А! Видяхте ли, бе? Имаме скилчител. Значи какво съм чул, че най-добрите ски учители в света са българите. Точно така. Защото те говорят добре езиците. Точно така. Good, good, very good. Now, like this. Good, good. Жеста не се на тяло. Бъркат, много жеста на тяло. Ако ръцете, не Георгия, пожелавам ти успех. Мерси. Твоята категория е този луд, луд свят. Първи въпрос. Какво причини дерелирането на товарен влак край София в началото на годината? Кражба на елементи по трасето или превишена скорост на влака? Кражба на елементи. Верен отговор. Локомотива дърпаше цистерни, които за щастие са били празни. Машинистът се отърва на косъм. Следващ въпрос. Името на кой град произхожда от заглавия на роман? Адис Абеба или Тел Авив? Тел Авив. От романа на бащата на ционизма Теодор Херцел, Старата нова земя на иврит, името на романа е Тел Авив. Верен отговор! Вокалистът на коя група е бил фен на котките и осиновил няколко? Bee Gees или Queen? Bee Gees. Грешка. И аз мислих, че е Bee Gees, ама е Queen. Не го знам. Фреди обичал много... той написал даже песента Делия за любимата си котка. Нямаш право на грешка. Последен въпрос от тази категория. С какво се здобива човек при процедурата пирсинг? Обеца или татуировка? Обеца. Yeah. Верен отговор. Теглиш свитък. Ето си. Ей, Георги, Георги. Карвинга, как е карвинга на ските, а?
Сега нали спо, така, спо-разкрачени крака се спускаме. Да, не е това вече, не е това вече, му старомуна. Старомуна. Аз съм такъв, да знаеш, виж как ги разбирам нещата. Да. Дуел! Това означава, че преди ти остават 0, защото ние нямаме шампион на вечерта все още, но продължаваш да играеш. Продължаваме татък, нямаме шампион на вечерта. Кате, Кате, това е твоята следваща категория. Кате, Кате. Първи въпрос. Името е Екатерина. Здравей, Баше. Еми, добре, здравей. Искам да те питам, откъде две имате ти, Башар? И сега явно, че тя сега, редактора ми каза, че трябва да чета въпроса, докато тя ме разсейва. Така че ти просто какво чуеш, чуеш, да знаеш. Кога ли си това хубаво имам, Баше? Името Екатерина, има гръцки происход и означава чистота. Ти имаш ли фантазия, Скамила? Или смях? Смях. Ти, смях ли казвам? Да. Не, чистота. Се разсейвай ти. Аз трябва да се разсейвам. Втори въпрос, нямаш право на грешка. Okay. Как съм цялата мазна в дюнери. В кой филм изгря звездата на Катето Евро? Оркестър без име или Дами канят? Или Аз те мажа в дюнери. Дами канят. Ей, как Дами канят? Да, го... Оркестър без име! Катето Евро е от Оркестър без име! Две грешки! Пращаме те вкъщи! Бъди здрав! Чао! Е, много жалко! Благодаря ти, успя да го разсейваш! Чао! И мене, и мене! Следващия, моля! Не, че... Леко! Здрасти! Здравей! Здравей! Ела при мене! Ела при мене, ела! Нека мама да седне. Мама, седни. Мама, как си се облякла, направо ме разсейваш. Как се казваш ти? Ела. Как? Ела? Михаела. Ела те цункам. Бомбона. Дръж. Айде сега. Играеме с Михаела. А вие как се казвате? Петя. Петя. Петя, откъде сте? Варна. Варненка. Добре. Петя и Михаела. Здрасти, Мише. Как си бе, зайче? На колко си? На 3 ли? 4? На 4? Колко си годинки? На 4. На 4 ли? Ма колкото моите, тош. Аз имам на 4 годишна момиченце. Много си приличат. Мерси. Даже много. Майтап се. Добре, твоята първа категория е джакпот. Първи въпрос. За какво беше похарчена тото печалба от 64 милиона лири в Великобритания, след като късметлията не се яви да си я прибере? За благотворителност или за озеленяване на града? Благотворителност. Благотворителност! Верен отговор! Притежателят на продаване в Великобритания фиш от играта Евромилионс така и не се появи, въпреки активната кампания по издирването му в района, където е купен фишът, бяха раздавани листовки с надпис може би си ти. И така, втори въпрос. С каква нова придобивка се похвали наскоро пернишкият тото милионер Росен Русимов? Червено Бентли или 8 кг злато? 8 кг злато. И ти би заложил на злато, нали? Или го знаеш това? Знаеш ли го? Да. Знаеш го? Не го знаех. 8 кг, верен отговор. Следващ въпрос. Как се подготвят футболистите на датския национален отбор по футбол за европейското през 92-а година, което в последствие печелят? Почиват си по курортите или играят контроли в САЩ? Играят контроли в САЩ. Грешка, почивали си по курортите. 10 дни преди началото на европейското, УЕФА изхвърля Югославия, съобразявайки се с санкции на ООН. Така датчаните получават шанса да участват, въпреки че не са се класирали. Треньорът събира момчетата от плажовете, което не им пречи по-късно да спечелят титлата. Нямаш право повече на грешка. Мисе, как си, Мисе? Имаме си мишенце, този папка сиренца, не така? Добре. Последен въпрос от тази категория. След залез слънце на големите плажове по света могат да се забележат мъже с металотърсачки, които издирят пясъка. Изгубени ценности или бомби от Втората световна война? Изгубени ценности. Точно така, намират разни пръстени, разсеяни дами. Видяхте и че ти си много пръстени. Губила ли си си така някакви пръстени? Не си. Добре, пожелавам ти, не си ги губиш. Верен отговор, теглиш свитък. Чакай. Трябва да спре. Добре. Че като ги пипнеш, тега и те свърчат. $4000! Петя, местите ли се на стола на шампиона или продължавате да играете? Продължавате да играете. Да видим следващата категория. Украса. Това е твоята категория. Първи въпрос. Какво представлява украшението браслет? Колие или гривна? Браслет. Гривна. Гривна. Гривна, верен отговор. Втори въпрос.
Кой няма грива? Лъвицата или лъвът? Лъвицата. Верен отговор. Следващ въпрос. Какво представляват гайтаните, важен елемент от украсата на българските традиционни носии? Дървени копчета или плетени шнурове? Плетени шнурове. Плетени шнурове. Три верни отговора, теглиш свитък. Много е сладко, Мишето. Мерси. Мишлен са сладко. Тя ли ти е академчето? Mm-hmm. Колко деца имаш? Три. Три деца имаш ти? Да. Мама на три деца. А с по-друго се занимаваш? Безработна съм. Безработна мама? Три хиляда веднага за трите деца по хиляда. Седем хиляди лева. Седем хиляди лева. Ставаш ли? Местиш ли си на стола? Продължаваш да играеш. Да. Добре. Мишенце, я да отидеш при тати за малко. Ела. И после ще дойдеш. Да теглиш свитък. Айде. Гуши, тати. Гуши, бързо, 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 бързо. И сега е време за задачата ни от маестро Екибана. Извинявай. Явно ще направи нещо, което е свързано с това следващо въпрос, така че отбей бумата. Добре, добре. Супер си, супер. Сега, извинявай, но вече плашиш не само мене, а и всички зрители. Можеш ли да кажеш сега какво беше та простотия? Това не беше простотия. Така. А това беше един страхотен танц, свързан с въпроса към нашата участничка. Страхотен танц, нали, може би за оригинал имаш преди, не за твоя танц. Нали? Естествено, но аз трябваше да направя някакъв. Наистина беше страхотен, но в другия смисъл на страхотен. Страшен. На теб направо. Може да не ти е харесало, но на много хора им хареса. Щяваш. И включително на нашата участничка хареса много, нали така? Да. О, разбира се. Даже тя иска да го изиграеш малко пак, като, нали. Добре. Непременно, още чуваш ли? Няма да стане, няма да стане. Така, току-що изпълних сцена от един култов филм от 1996 година. Той дори оглави класацията на филмите, които хората тайно обичат да гледат, но не си признават. Е, кой е този филм? Имаш три опции. Мръсни танци, дух или стриптиз? Мръсни танци. Сбърка. Как бе? Как? Какво? Не помниш, мръсни танци беше онова, дето е дига, а стриптиз, той танцува, сапуси гащите, да прави се на клоун, на какво ли не. И бак сбърка. И сега знаеш какво стана? Бе, защо бъркат те хора на моите въпроси? Не мога да разбера. Значи, втрещяваш си за това. Наистина. Айде, тръгвай си ти, благодаря ти и аз ще се погрижа. Чао, айде. Петя, сега знаеш какво означава това? При екибаната не се изгаря, което е един хубав плюс за тебе, но свитъка, който ще изтеглиш, ще бъде изваден от сумата, която си натрупал до този момент. И така, да видим какво ще изтеглиш. И имаш 7000 лева, колкото по-малък свитък, толкова по-добре. Да видим. Три хиляди лева! Тоест, оставаш с 4000 лева, което е при сбъркан въпрос, толкова сериозно. Е окей, нали? Да. Местиш ли се на стола за шампиона или продължаваш да играеш? Продължавам. Продължаваш да играеш, добре. Твоята следваща категория е вождът. Първи въпрос. Кой е най-дълго задържалият се на власт комунистически вожд? Фидел Кастро или Тодор Живков? Фидел Кастро. Верен отговор. Той оглавява продължение на 52 години, докато Тодор Живков 36 години. Втори въпрос. Кой индиански вожд става приятел на Олд Шетърхенд в прочутия роман със същото име на Карл Май? Винету или Оцеола? Може ли пак отговорите? Отговорите Винету
или Оцеола? Винето. Помниш го това? Винето, верен отговор. Кой държавник е наричан вожд и учител на българския народ? Александър Стамбулийски или Георги Димитров? Александър Стамбулийски. Георги Димитров, берожба. Георги Димитров, нямаш право на грешка повече. Какво означава индианското име Джеронимо на един от най-популярните в историята червенокожи вождове? Носещият кал или прозяващият се? Б. Б. Прозяващ. Да. Напрежение ли ти сега? Верен отговор! Верен отговор! Теглиш свитък! Хайде, Петек, хвани един голям свитък! Моля те! Ей, как и нацелаш, бе? 12500! Женичката е идеална! Три деца, па и парите намира! О-о. Сега ще настолам на шампиона? Да. Ето и нашия първи шампион за вечерта! Здравей, моята асистентка ще ти помогне, ще ти сипе малко винце. Падна! Почувствай се, падна микрофона ли? Така е, спокойно, ще го закрепят. А ние продължаваме с следващия, моля! Здрасти, Светлин, заповядай! Как си? Благодаря, добре. На първи кръг. Това знаеш какво означава? Знам. Какво? Ще се върнеш утре вечер, както се казва. Светлин, беше ми приятно, ти ще си нашия първи участник на следващото ни предаване, следващия ни брой. Бъди здрав! Това означава още нещо, че нашия шампион на вечерта си остава петия с 16500. И поне ти си нашия шампион. Към тях прибавяме още 10 000, така че сумата, за която ще се състезаваш, става 26 500 лева. Сега искам да станеш и като една нервна майка, която крещи по децата си, да обявиш рекламите по TV7. Ма нервно да го изиграеш, колко се може повече? Рекламите по TV7. Така ли им говориш, бе? Не, така бе! Ей, така се казва! Рекламите по TV7! Айде, рекламите по TV7! Точно, играме! Здравейте! Ето ни след рекламите, прекрасна игра до този момент. Петия с 26 500 лева, майка на три деца. Силно се притеснява, стиска ръчички с малкото мишленце тука. Там е, нали? Сега е сериозната част. Да. Готова ли си да спечелиш тези пари? Да. Притесняваш ли се? Малко. Е, малко е приятно. Заповядай. Последвай ме. Ага. Супер! Петя. В рамките на 150 секунди ще ти задам 21 въпроса, като ще ти подавам верният и грешен отговор. От теб си иска да ми даваш грешният отговор. Грешният отговор е верният отговор. Ако някъде се забавиш повече от 2 секунди или някъде сбъркаш, ще връщаме пак от първи въпрос. И така, докато избуташ тези 21 въпроса. Ако по някаква причина тези 150 секунди не ти стигнат, губиш твоите 16500 и продължаваш да играеш за бонус от 10 000 лева, които ни ти дадохме, защото си шампион на вечерта, за още 100 секунди, като всяка секунда ще отпадат по 100 лева. Ясно ли е? Да. Грешният отговор? Да. Добре. Готова? Да. Начало. Сняг или пясък? Какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката? От коя страна се отваря първо чадърът? Към дръжката. Сняг или пясък? Какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката? От коя страна от се отваря пълночета? Крилце или кълка? Коя част на пилето има повече месо? Крилце. Миналото или бъдещето? Какво вижда предсказателят? Бъдещето. Сняг или пясък? Какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката? От коя страна се отваря пълночета? Крилце или кълка? Коя част? Миналото или бъдещето? Какво вижда предсказателят? Миналото. Свети Петър или Свети Павел? Кой държи ключовете от рая? Павел. На морския бряг или на планинския връх, къде духа бриз? Планинския връх. Халба или бокъл, коя чаша има столче? Халба. Клиган или пътпъдък, съчмите за кой девичи са по-големи? Пътпъдък. Селфи или буки, кое е снимка на самия себе си? Селфи. Сняг или пясък, какво има изобилие Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката? Дръжката. Крилце или кълка? Крилце. Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката, от коя страна се отваря първо чадърът? Крилце или кълка? Кълка. Коя... Миналото или бъдещето? Сняг
или пясък? Какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката, от коя страна се отваря? Крилце или кълка? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Миналото. Свети Петър или Свети Павел, кой държи ключовете от рая? Павел. На морския бряг или на планинския връх, къде е духа бриз? Планинския връх. Халба или бокъл, коя чаша има столче? Халба. Лиган или пътпъдък, с шумите за кой девич са по-големи? Пътпъдък. Селфи или буки, кое е снимка на самия себе си? Буки. Княжество България или Източна Румелия, кое е османска провинция? Източна Румелия. Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката, от коя страна се? Крилце или кълка, коя част от природата има повече месо? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Свети Петър или Свети Павел, кой държи ключовете от рая? На морския бряг или на планинския връх, къде е духа бриз? Планинския връх. Халба или бокъл, коя чаша има столче? Халба. Лиган или пътпътък, съжмите. Селфи или буки, кое е снимка на самия себе си? Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката, от коя страна? Крилце или кълка, коя част на пирата има повече месо? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Свети Петър или Свети Павел? Павел. На морския бряг или на планинския връх, къде е духа бриз? Планинския връх. Халба или бокал, коя чаша има столче? Халба. Лиган или пътпъдък, съчмите? Селфи или буки? Буки. Княжество България или Източна Румелия, коя е османска провинция? Княжество България. Незрящите или глухите, кои общуват с жестомимичен език? Незрящите. Ретро или техно, на кой вид парти можем да чуем музика от 60-те? Техно. И така, 12-ти въпрос влезе, 150 секунди изтекоха, 12-ти въпрос ти си отговори вярно, т.е. неверният отговор верен, техно, продължаваме от 13-ти въпрос нататък, още 100 секунди за 10 000 лева. Готова ли си? Да. Начало. Върбишки или Шипченски, кой проход е разположен по-на изток? Върбишки. Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? От към върха или от към дръжката, от коя страна се отваря първо чадърът? Върха. Крилце или кълка, коя част на пилето? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Бъдещето. Сняг или пясък, какво има от към върха или от към дръжката? Крилце или кълка, коя част? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Миналото. Свети Петър или Свети Павел, кой държи на морския бряг или на планинския връх, къде е духа бриз? Планинския връх. Халба или бокал, коя чаша има столче? Халба. Лиган или пътпъдък, с жмите на кой девич са по-големи? Пътпъдък. Селфи или буки, кое е снимка на самия себе си? Буки. Княжество България или Източна Румелия, кое е османска провинция? Княжество България. Незрящите или глухите, кои общуват с жестомимичен език? Незрящите. Ретро или техно, на кой вид парти може да чуе музика от 60-те? Техно. Върбишки или Шипченски, кой проход е разположен по-низко? Върбишки. Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? От към върха или от към дръжката, от кръста на крилце или кълка, коя част на пирата има повече месо? Крилце. Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Петър или Павел? Сняг или пясък, какво има в изобилие в Сахара? Сняг. От към върха или от към дръжката, от кръста на крилце или кълка? Миналото или бъдещето, какво вижда предсказателят? Миналото. Свети Петър или Свети Павел, кой държи ключове? На морския бряг или на планински връх, къде е духа бриз? Халба или бокал, коя чаша има столче? Лиган или пътпъдък, съчумите за кой дивеч? Селфи или буки, кое е снимка? Княжество България или Източна Румелия, коя е османска провинция? Княжество България. Незрящите или глухите, кои общуват с жестомимичен език? Незрящите. Ретро или техно, на кой вид парти? Върбишки или Шипченски? На кой проход? Шипченски. Вишни или кестени, кои дървета са често срещани в Киев? Вишни. Лео Меси или Кристиано Роналдо, кой е настоящ носител на златната топка? Не стигна. Петя! Благодаря ти за това участие! Махаме това, че всеки път ме разсейваше дали ще пади или не. Моля, аплодисменти за Петя! Получаваш една утешителна награда! Моля, по-силни аплодисменти! Какво спинкате? Как се казва, заповядай! Благодаря ти за участието, тръгваш към Варна, че разбрах, че малкото заспива вече. Добре, аплодисменти за моята и дясна и лява ръка на това шоу. И така, гледайте ни утре, точно в 19.30 за записвания next.tv7.bg. Пращайте ни вашите въпроси на страницата на Facebook. Ако имате интересни теми, пращайте ни ги пак във Facebook. Ако ни пратите цяла тема, която много ни хареса и я зададем в ефир, ще получите място ето тук, на стола на шампиона. А сега останете с кърцицата, разтърсване, приятна вечер и бъдете здрави!